Мисли на Дафи. Мразя, в скоби не обичам, не харесвам. Не харесвам лъжите, лицемерието, да ми е студено, някой да се държи много грубо, някой да се прави наважен. Не обичам някой да се фука за нещо, което не е направил той. Не обичам маникюра, многото грим, чалгата с големи букви в скоби е написала. Не обичам всичко да е подредено, да не звучи някоя песен, зимата и студа въобще. Не обичам обувки с заострен връх, бежови чоропогашници, бели чорапи, бели маратонки, вратите да се отварят без да скърцат. Не обичам денят ми да е скучен, нощ без звезди и когато си легна да ме е страх от утрешния ден. Не обичам да ми е лесно да заплача и да има за какво. Не обичам паяците, плъховете и някой да разсъждава нормално, след като това не е наложително. Обичам, в скоби харесвам, кефя се. Обичам да съм обичана, обичам приятелите си. Обичам да пиша, да чета, обичам вино от глухарчета, да слушам музика, обичам нощта, звездите, луната, широки панталони, 3/4 панталони, обичам природата, да е лято и най-вече лятна ваканция, да се скитам. Почти всичко свързано с компютрите също обичам. Обичам усмивките, някой да ми доказва, че ме обича. В скоби звучи супер егоистично. Обичам да лежа на някаква поляна и да гледам звездите, морето, да гледам някаква буря и в същото време да съм на топло с чаша горещ шоколад, да съм под някой супер силен дъжд и да съм мокра до кости, да съм в някоя шумна, весела компания, да съм сама. Обичам. Обичам бързите коли, скейта, байка, блейда, киното, театъра, семейството ми, естествено. Обичам странните хора, изкуството като цяло. Обичам да избирам 100 часа какво да облека, да получавам писма, денят ми да е изпълнен с много емоции. Обичам да мечтая. Обичам свободата.